За една съвсем нова форма на работа в Германия ще стане въпрос сега. Насочена е към медицинските работници и бихме могли най-общо да я наречем лекари на хонорар. Този вид работа позволява на българските медици да работят на хонорар в немски клиники през почивните си дни, по време на отпуск или за една-две седмици, като в същото време запазват работата си тук в България, където са на трудов договор. Иначе казано, съвместяват работата в България с работа в Германия. Разбира се, има някои условия, които трябва да бъдат изпълнени, като подаване на документи, признаване на дипломата им в Германия и други, но точно за тези подробности разговарях с доктор Димка Меридонов, която е специалист по кариерно развитие с дългогодишен опит. Основното направление, по което тя работи, е консултацията на медицински кадри за възможностите за работа в Германия, Австрия, Швейцария и Белгия. Тя е създател на платформата за медицина, която предоставя информация, услуги и посредничество при работата между работодатели, медици и студенти от няколко страни. Чуйте. Работата на хонорар е една нова форма, която позволява на лекарите да оптимизират своите финанси, като примерно заместват свои боледуващи колеги в практики, в клиники, отсъстващи по време на отпуска, като това заместване може да бъде няколко дни или няколко седмици. Това е една много интересна форма, която позволява човек да живее в собствената си родина и да оптимизира своите финанси. Като мога да кажа, че заплащането е изключително атрактивно, например, в зависимост от специалността, разбира се, но принципно заплащането на час на един лекар-специалист е от 80 до 120 евро, като по този начин, ако лекарят работи за 2 дни, той е в състояние да спечели над 1000 до 2000 евро често, или ако работи за цяла седмица, за да има 2 пъти или 3 пъти повече от това, което назовах. Това е една форма, която е нова в Германия в този смисъл, че тя е вече определена или узаконена, така да се каже, тъй като имаше известни спорове. Тя съществуваше за местните немски лекари, но имаше спорове по отношение на това доколко тя е целесъобразна. Но в момента от 2011 и началото на 2012 година всички спорове по отношение на юридическите неточности или регламентирането на тази дейност се озакониха и се изясниха по-точно. И това е една възможност чуждестранните лекари също да участват в този процес. А как стоят нещата от българска страна? Ето казахте, в Германия вече това е уредено, а лекарят, който е на договор към болница, ще срещне ли някакви спънки? Договор в България може да, примерно в събота или в неделя, или по времето на своята отпуска, или когато се събират много почивни дни, има възможност да пътува в чужбина, също може да участва като лекар на хонорар, като разбира се първото условие, това е да бъде допуснат да упражнява лекарската професия в Германия. Това е този процес, така наречения процес на трябва да има немска апробация, да бъде нанесен в лекарския регистр. Ако това не се е случило, то може да се изпълни, като се подадат съответните документи и лекарят получи апробация. Къде се подават документи? Позволи да работи в цялата страна. Той не е винаги задължително свързан с една клиника, може да работи веднъж по заместване в една клиника, следващия път да му се наложи да отиде в Саксония. Какви документи се подават от страна на българските лекари, къде и за чия сметка са разходите по пътуването, защото ако, примерно, лекар реши да отиде да работи на хонорар в Германия през почивните си дни, това е разход по транспорта, който най-вероятно ще поеме лично той, нали така? Значи всичко е въпрос на договорки. Най-често работодателя, съответно с фирмата, която изготвя документите на лекари и неговото представяне, оговаря тези детайли по отношение на това, кой поема нощувките, дали се предоставя помещение, в което лекар през това време да нощува безплатно или се покриват разходите за пътуване. Всички тези детайли се оговарят в договор с фирмата, която е връзката между лекар
лекаря и работодателя. А кои са тези фирми и как да бъдат открити? В интерес на истината не са много фирмите. В Германия има, по мое сведение, 2 фирми. В София в момента Виршафтсбератунг има тази дейност, като всички лекари, които желаят да работят по този начин, могат да си подадат документите на булевард Витоша 64, където ще бъдат информирани какви документи са необходими, за да получат немска апробация и да бъдат нанесени в лекарския регистър. В информация до медиите и лично до Радио Варна, вие казвате, че през 2013 година има получени сигнали от български лекари за нарушени права. Тези сигнали започнаха още 2011 година, когато бях насочена от една организация, че в старите европейски държави, където в момента има наплив на много чуждестранни работници, има неравнопоставеност на тези ново идващи работници в страната. Първата ми среща беше с 35 лекари в района на Бад Дрибург, където са съсредоточени много рехабилитационни клиники. Оказва се, че дълги години, повечето от тях са някъде с стаж вече над 5 години, може би едни от първите имигранти, работят с договори, които не отговарят на тяхната специализация, в смисъл. Те са специалисти, работят на договор като асистенти, лекари, получават, разбира се, по-ниски заплати, или в договорите има клаузи, които ощетяват техните права. Например, са пропуснати клаузи като почивни дни или задължителната отпуска, или ползването на болнични. Имаше договори с клаузи, където пише, че 3 години нямат право да споделят условията на този договор с никого, което практически забранява възможността или слага пречка пред възможността човек да консултира договора с юристи или с други лица, които биха могли да проверят дали тези клаузи не са в противоречие с законодателството. И когато човек няма информация за всичко това, на което има право, той може да допусне грешка. А сега къде съществува риск? Има ли така? Той винаги съществува риск. Аз бих препоръчала на българските лекари, когато тръгнат, да се информират с много, не само от своите колеги, защото не с всички техни колеги са се случвали тези неща, но да се обърнат към организации като Форум на регионите, където биха могли от юридическа до помощ в областта на данъчното облагане да получат информация, която е безплатна и по всяко време на денонощието е възможно да получат информация за това как да се държат, какво поведение да имат, когато имат съмнение, че са нарушени техните права. Това, което е изключително полезно, това е никога да не се тръгва без да се консултира тази стъпка. Винаги да се събира колкото се може повече информация от най-различни места и едва тогава да се взема решение. Никога да не се действа прибързано. Доктор Димка Меридонов, специалист по кариерно развитие, с полезни съвети към българските медици относно възможността да работят в Германия на хонорар и в същото време да запазят работата си в българска клиника. Новият ден.